продължаваме да сме в това прекрасно място. Вече взехме си една биричка кавала, едно винце си взе Роси. На здраве. На здраве, брада. На здраве. На здраве. И всичко е много хубаво. Тези пичици са уникални. Салатата се казва политики, също е много готина. И да, това са от тези нещица. И вече чакаме риб. Включихме си една много готина. Не знам как се казваш точно. Да, не си пура. Червен нещо си, ред нещо беше. И ще кажем като дойде. Но като цяло за нея сме много сигурни, че ще бъде топ, така че щом всичко до тук много ни харесва. Заведението се струва на макс, трябва да се пробва. Но препоръчвам, между другото, за последно нещо, което мога да кажа, е да се вземе да някакъв транспорт или колата, защото е малко отделено от поне нашия плаж, където бяхме. Като гледам и от другия, един от другите е по-близо. Но като цяло Кавала е 53 км дължина има, така че имайте предвид, че доста често, ако тръгнете от едно място, от една точка на Кавала до друга, може и да не е много лесно да стигнете до там, просто е така пеша. И това е. Общо взето, само рибката ще покажа след малко и до скоро. Влади Софи.